Здравейте, клип маняци, аз съм Руслан Аргуманов и днес в това видео ще изиграм няколко или не знам. Нещо ще поиграм просто на Clash Royale. Много искате видео на Clash Royale, постримвайте, постоянно ми коментирате кога ще има Clash Royale, дали скоро ще правя чест опенинг на Clash Royale, да снима някакво видео на Clash Royale и тем подобни. И реших да направя това видео най-накрая. Ето тук виждате моят дек, не използвам нито една легендарна карта, но самите ми карти са много, много апдейтнати. В смисъл, common картите ми, имам две common карти, които са Върберени и Minion Horde. И двете са на 11-ти, имам само една rare карта, Валкирията ми, която ми е на 8-ми левел. И 5 epic карти, които са на 3-ти и 4-ти левел. Мисля, всички са на 4-ти левел, с изключение на скелет на армито, което ми остават още 4 карти. Имам и две легендарита, които са Спархит и Лава Хаунта, за мен, поне за мен лично, двете най-скучни легендарита, въпреки че мога да ги използвам, но нека си не искам да си заменям нито една от вече апдейтнатите карти. И ми остават още 8 легендарита. Така че може да в коментарите ми казвате да изпробвам някакви ваши декове на видео, защото такъв тип видеа стават забавни. Да, може да сложите абсолютно всички карти, изключение на легендарите, които нямам. Сега не искам да си казвате, той ще направи чест опенинг. Напротив, тук имам няколко честа, но те са за чест опенинг, който съвсем скоро, надявам се, ще се случи. Имам отвор един клан чест и един фри чест. Започвам с фри честа и ще вляза в една битка. И след това ще отворим клан честа. Виждам Battleram и Goblin Gang. Две от нововведените карти в играта. Да, преди съвсем маничко ми е дошъл фри честа. Добре, нека се впуснем битка и да видим какво ще стане. Да, надявам се, впрочем, видеята да ви кефят. Сигурно ще изпадна от 9-та арена преди... Като си имам преди, че преди няколко дена бях с 2810-20 трофита. Хили ми се. Ясно, окей, ами смятам да пусна една валкирия. Да, не се очаквам, че ни направи нещо подобно. Ето така ще направим. Ако не пусна зап, мога да пусна втори. Перфектно, а не. Миня хорд ни пусна. Това е лошо. Луча от другата страна обаче му заминаваше, ми отнеме едни 400-500 демидж, не ме бъркат особено много. А не, отне доста повече, за мое голямо очудване. Един човек ни гледа, това е нещо интересно. Добре. Да, и ни пуска Уизард да се отбраня срещу нашия луч. Ние сме отнели повече демидж на кулата, което е добре за нас. Пред тук обаче ни пусна много, много лошо комбо. Да видим, да, Уизард да успя да се намеси. Тук обаче валкирията на 8-ми левел не прощава. Но сметка на това, да, тук сигурно ни взима кулата при почти всички положения, както и да, ни взе кулата. Мале, защо не пуснах върберените нищо и валкирията взима много демидж. Успя да ни вземе кулата за моя жалост. Сега изчакаме да видим дали ще пусне нещо от другата страна. Или да си пусна гоблин барела веднага, щом валкирията стъпи в него. Да, не пуска нищо. От другата страна обаче пуска голям пек. Тук обаче му... Не. Не съм сигурен дали ще му вземем кулата. Валкирията буквално има много живот, така да кажем. Тук ако ни пусне Уизард, че е почти невъзможно за спиране, да. Но сметка на това му взимаме пека тук. Добре. Смятам, ако Уича реши да преминава по-напред, да му пусне една валкирия и да си кажем чао. Така. Окей. Чао, Уизард. Валкирията много обича да ми взима Уизарди и Уичове. Така, точно за това ви говорих. Но пътя до стигане до самия Уич тук ни беше невъзможен за нас. Лоша комбинация ни пусна. Стрели виждам. Не ми харесва да виждам стрели. Така. Буквално Fireball, Furnace и... Примерно... Не знам. Може би Уизард е един от най-големите проблеми. Тук не видях какво направи той. Няма ще му пусна нормални барбериани. Да, странно как валкирията не успя да стигне тук. Дали валкирията ще стигне да не се малко демидж върху този Уизард? Не. Тук може да ни вземе кулата. Това е много лошо. Добре, защо пуснах скелета на армите тук? Буквално нямаше какво друго да пусна. Добре, поне му взехме Хокрайдера. Ето тук им взимаме и двете карти с валкирията.
Да. Валкирията просто не пощава, тук той ще ни вземе. Да. И ни победи. Какво да кажем? Няма какво да кажа. Почти съм изпаднал от девета арена. Сега... да видим някой иска... Добре, време това е по най-бързия начин. Впрочем, извинете, че толкова... Самото приложение е тъпо. И нямам просто какво ви кажа. Чувате всяко едно нещо. Добре, ще отворим клан честа. 2 апика и 27 рерки. Да видим какво ще ни донесе той. 1620 голд. 40 лет барбаренки за донейт мешни трап. Оп! Един балон. Добре. Тук ни трябва рерки или епик. Епик! Добре! Два екзекюшена! Тук трябва са рерки, ако искаме легендари. Рерките! Тук е легендари! 3, 2, 1. Yes! Лава хаунд обаче, все пак yes, легендари! Пакнахме легендари! Един съученик днес ми каза, ще пакнеш легендари, пакнах легендари, yes! Yes, взех лава хаунта. Това е перфектно. Просто перфектно. Ето това е. Скриншотвам си го, знаете. И добре. Ами, перфектно видео просто. Какво ви кажа? Лава хаунт на втори левел може си имаме. Колкото и да е лава хаунт, все пак е на втори левел. Да си го апдейт, нали, или не. Може да коментирате долу. Може да коментирате долу. Знам, кефе се, това е третата ми легендари карта. Да, общо. Може да ми давате декове с лава хаунт. Или да ми казвате декове, които да изпробвам на видео, защото става много интересно. И да, надявам се това видео да ви е харесало. Пак на легендари кефе се. Ако е така, можете да вдигнете палче нагоре. Да се абонирате за този канал. И може да споделите видеото, ако ви кефи, че пахнах легендари от съвсем нищо. И така, това ще бъде. Надявам се пак да ви е харесало. Може да ви вдигнете палче нагоре, ако искате да продължавам с видеото на Clash Royale. И скоро може да очаквате чест опенинг. Това ще бъде. Чао!